Здравейте, потребители на YouTube и тъпи животни, които ни гледат. Ето тук, ето го логото тук вляво, отгоре на вашите ефтини екрани. Можете да видите статистиката от тази невероятна битка, която току-що ние завоювахме и останахме победители. Ето, както виждате, Виктори и на противниците ни Дефит. Така, значи, ние искаме да покажем нашето уважение към съотборниците ни и сега ще прегледаме общата статистика и след това индивидуалната и ще почетем фактите. Готов ли си, колега? Така, победеният отбор е бил с 75к голд, а победителите, т.е. ние, сме били с 76.8к голд. Загубеняци. Така, нека да продължим напред, колега. Загубилият отбор е нанесъл щети от 4 кули, 4 дракона и 1 баронс. Победителите, т.е. ние, сме нанесли щети 1 баронс, 1 драгонс и 9 тауърс. Повече от вас. Така. Точно така. Така, да продължим напред в статистиката. Така. Statistics цъкаме и гледаме. Така. Техният отбор е с 54 убийства, а нашият отбор е с 41 общи убийства, но все пак ние сме победителите, а те са губещите. Така, да продължим напред. Значи, нашите отбори, нашият общ колектив е с общо умирания 9 плюс 7 плюс... Чакайте сега, ще правим висша математика, да отворим приложението калкулатор и да пресметнем. 9 плюс 7 плюс 13 плюс 14 14 плюс 11 равно на 54 умирания. А техните умирания са 10, 9, 11, 12. Да. Така. Значи. Това мисля, че достатъчно показва нашата доминантност над тези тъпи животни, както и над вас, защото вие сте още по-тъпи. Желаем ви лека вечер.